Това знаме принадлежи на държава. Знаете ли от кой континент е тя? Това е много лесно. Европа. Готови ли сте да покажете вашите знания? 3, 2, 1. Южна Америка. Мотивиран ли си да отговориш на всички правилно? Мисли бързо. Тик-так, тик-так. Азия. И успя ли вече 3 от 3? Малко време ти остава. Отговорът скоро се появява. Океания. Сега е момента за един лайк. Предизвикай приятел! Африка. Очевидно е, че последният флаг идва от Северна Америка, но знаете ли как се казва държавата? Ще се осмелиш ли да напишеш верния отговор в коментарите?